През последните 25 години Глобалният съвет по мисиите се е ангажирал с общи инициативи за разпространение на вярата в различни части на страните, в различни части на света, в различни части на континента, започвайки от Токио 2010, където се занимавахме с въпроса за Единбург 1910. И от тогава Глобалният съвет по мисиите е посетил различни части на света, като се грижи да има глобални мисии, глобално ученичество, глобално разпространение и затова го наричаме 95-те тезиса. И това е обхванало различни страни от Токио през Африка, Латинска Америка до Европа и Европа около 2 или 3 пъти, а след това и Индонезия. И отново, тази година през 2025 Глобалният съвет по мисиите организира още една инициатива, на която сте поканени и която е наречена Изграждане на мисийни мостове. А изграждане на мисийни мостове е насочена към християнската диаспора в Европа. Диаспората от Африка, диаспората от Латинска Америка, диаспората от Азия, които имат църкви из цяла Европа. Поканени сте да бъдете във Франция тази година от 27 октомври до 1 ноември, за да достигнем всички европейски нации и да ги спечелим за Христос, особено ние, които сме напуснали своя континент и имаме растящи църкви на този континент. Очакваме с нетърпение да ви видим в Париж. Очакваме с нетърпение да ви видим във Франция. Това ще бъде от 27 октомври до 1 ноември 2025 година. Бог да ви благослови. Благодаря ви.